Значи, това са такива... Значи, първата грешка, това е... Много често ние си мислим, че всичко, което ние сме постигнали, благодарение единствено само на нас. Много съм красив, много съм умен, много съм съобразителен и така, и точно не всичко хубаво, което ми се случва в живота, е благодарение на мен, а всичко лошо е заради другите. Това е една основна грешка, която не така много често припускаме и примерно ако нещо лошо ни се случи или пък ако нещо не успеем, винаги търсим вината в другите. Има една много хубава книжка, в която майката беше оставила всичко, нали, в която пише да събрани от писмата, значи сина и дъщерята издават една книжка, в която от писмата, които майката им написва, тя винаги оставила най-хубавото за накрая. И си спомням, в нея пишеше с ключа към успеха е да кажеш, нали, когато нещо е направено зле, значи аз съм го направила. Когато нещо е направено горе-долу добре, ние сме го направили, а когато нещо е направено наистина хубаво, другите са го направили. Независимо кой го е свършил, важно е един вид човек винаги да оценява другите какво са направили. А не, че чувството не изцяло негова. Много право, да. Но в същото време, според мен, и самочувствието не е за подценяване. Да, не е, но тук говорим за едни предразсъдъци, такива малко, които изкривяват, т.е. може да изкривят, не е задължително винаги да е така, но може да изкривят възприятието ни, т.е. да наклонят от реалността. Или това, което аз харесвам, е най-правилното и то е нормата. Да, и моето мнение е единствено и неповторимо и никой друг, нали, т.е. ниче друго мнение не струва. Това, за което говорих, селективност на възприятието. Обикновено не можем да възприемем всичко, което виждаме. И това може също в крайна сметка по някакъв начин да изкриви възприятието ни, т.е. да изкриви малко реалността. Т.е. нашето възприятие на реалността не е да бъде леко. Между другото, някои психолози казват, че нашето подсъзнание възприема всичко. Съзнанието си само селективно, подсъзнанието ни възприема всякакви жести и понякога имам едно чувство или предусещането, или това идва от подсъзнанието, защото ти си забелязал неща, които не си осъзнал и го даваш като интуиция. Да. Следващата грешка, това е проектиране на очакванията. Примерно, имаме определени очаквания от хора или пък от дадено събитие. В резултат на това, че ние прехвърляме нашето проектиране, това е, т.е. да прехвърлим своите собствени мисли, чувства, усещания върху другите хора. Тоест, един вид не да очаквам от теб да очаквам поведение, което примерно... Тоест, ти да реагираш в дадена ситуация, така както аз бих реагирала. Или на другия поведението да сложим нашите мотиви зад него, а те могат да са съвсем различни. Как е проектиране? Да. Чакайте малко подсказка да се взема, защото малко блокирах. Така, да. Значи, ефект на контраста. Какво означава това нещо? Когато, примерно, възприемаме един човек в сравнение с останалите. Особено казвам, вие сте млади, аз съм стара. Да, обаче ако застана, примерно, до по-възрастни от мен, вече ще бъда млада, така че, обичате, да, и това е ефект на контраста. Висок, нисък, добър, лош. Всичко е сравнителна характеристика. Значи, ефекта здравей. Какво означава това нещо? Да правим изводи от една среща или примерно от едно събитие. Да правим някакви глобални изводи.
изтъкнано. Да, там времето е винаги много хубаво. Нали, защото просто в деня, в който сме били там, е било хубаво време, значи ние си правим изводи, че целогодишно и винаги времето е хубаво. По същия начин, първо впечатление. Те не се покриват малко. Не, сега ще обясня защо. Първото впечатление, това е много често при интервюта за работа. Хората, които подбират персонал, те трябва много бързо да се ориентират по първото впечатление, което им прави кандидата на изслушване, те да се ориентират кой е най-добрият. Но това не винаги е най-правилното, защото в крайна сметка то в повечето случаи лъже. А разликата между ефекта здраве и първото впечатление е в продължителността. Тоест първото впечатление трае не повече от 5-10 минути. Докато предишното, т.е. то може да бъде примерно едно цяло събитие. Може да бъде примерно в рамките, да речем, една почивка, да кажем, или пък това събиране, което правим на изслушване, това е ефекта здраве, т.е. впечатлението, което вие ще получите от тук. Но ако продължите примерно да разсъждавате, да мислите, да обогатявате нещата, просто нещата, картината ще се промени за вас. За сигурност ще има малко по-различно ще изглежда и ОСД. То е важно, да, но не трябва да правим глобални изводи в резултат на първото впечатление. Защото може да има някакво изкривяване на реалността. Тук говорим за възможни грешки при възприятието. Какво станаха? 6, липсва. Извинявайте, обаче просто вече. Значи, фундаментално окачествяване. Това правене на глобални изводи от малка информация. Точно така. Не, това е... Уж съм близнак, не мога да ви работя. Окачествява... Няма ти го близнак. Да, нещо близнака ми липсва. Така, фундаменталното окачествяване, това е да дадем повече привес на субективната ни преценка, отколкото на обективните. Примерно, особено казвам, да кажем, ваш колега, виждате, срещате го в коридора и го поздравявате, обаче той подминава, като ви изблоква нещо. Така, не особено любезно. И ти започваш, всеки от нас започва първосигнално, започва да си мисли, той не ме харесва. Или пък, какво съм го обидил, или... Тоест търсим... Или той е научил, че ми взявах сандвича. А той може просто човека да е гладен, или пък нещо да ни му е съвсем така добре. Някой да го е досъл, да се откъсали на някой изпит или нещо такова. Нещата могат да бъдат и може и да му обективни. Просто за той да е намърши. Или пък просто да не пречу. Но ние в повечето случаи влагаме повече емоции, да кажем. Ако някой закъсне, ти веднага го класифицираш като такъв, закъсняващ. А той може просто да е попаднал в трафик на човека. Така. Да, но когато това се случва често. Да, това вече... Това вече, да, може да мисля. Става рецидив. Друго име. Това е неразбирана информация, преди да се напрежа. Че дълго. Сега ще кажа, че ме следят за подписни грешки, самоизпълняващо се пророчество. Това е когато прехвърлим нашите очаквания върху даден човек до такава степен, че неговото поведение се променя и се изпълнява това, което ние сме очаквали от него. И пак ще ви дам, защото повечето студенти, така ще ви дам пример, който е по-близък до вас. Примерно, професорът преценява, че ти ще се справиш отлично на този изпит. И влага цялата си енергия, точно и така, допълнителни часовете отделя и така нататък, не точно ви отделя, извинявайте. И вече в крайна сметка просто няма да къде да ти искаш
вече се тръгваше изпиташ, защото просто достатъчно дълго време се занимаваме с това нещо. Но това е самоизпълняващото се пророчество. И пък така са заради на писачите, така са. Аз за вас ще път да чух висока оценка. Има една приказка, че всичко зависи от очите, с които гледаш. Точно. Точно. Да. Предварително си решил да харесаш някой, ще го харесаш или да не го харесваш, също няма да го харесаш. Да. И последното е стереотипи. Стереотипите, предполагам всички знаете, това е да окачествяваме определена група от хора с едни и същи, т.е. с едни и същи качества. Например, блондинките са глупави. Нали? Като видиш блондинка, вече да мислиш на също, нали, за глупава. Да, предполагам всеки може да изслуша, да даде много. Жените не могат да карат кола. Жените водят много. Да, жените са лоши шофьори. Жените са лоши шофьори, да. Мъжете са неемоционални. Да. Да. Всички са еднакви. И рокерите ми Жените много приказват. Не е вярно, рокерите не мислят на това. Да, или децата се хранят нездравословно. Всички деца се хранят нездравословно. Африканците не могат да карат ски. Да. И само не кажа са добри атлети. Африканците. Те ще ти има пример за добри спорт. За всичко това нещо, искам да ви надада и изобщо да говорим за възприятието, до това, че... Не, няма да кажа. Хайде да направим едно упражнение. Вдигнете си ръката, т.е. пръста нагоре и започнете да изписвате така хоризонтално, да движите пръста си по посока на часовниковата стрелка. По посока на часовниковата това е стрелка. десния или левия? Средния. И нагоре. Да. И слизате постепенно надолу. Така. В кръв и надолу. Продължавайте да... Ще се замисля основа. Така, и слизате под нивото на очите вече. И какво виждате? Ти е в обратно на часовника. Какво означава това? Ти зависи от коя страна го гледаш. Позицията. Точно така. Гледната точка на човека зависи от позицията. И там мисля. Няма право. Между другото, Може има едно ново сега ми хрумна така, има едно много интересно нещо. Само че как казваш този дворец. Има един дворец в Индия, който цяла Индия там е работила за този дворец много години. Тадж Махал, да. И там е много интересно това, че там вратата на Тадж Махал е много голяма, там дървена мисочка с сребърни нифове. И така е направена, тя е около 10 метра мисочи беше висока. И по принцип, ако погледнеш отдолу, тези нифове са наредени в някакви линейки и би трябвало да се получи перспектива, при която долу разстоянието ти е примерно 50 см, пък горе вече да става 20, нали? Нещо в смисъл по-тясно, защото заради перспективата. Те обаче са направили така, че когато станеш отдолу, я виждаш успорено и в смисъл вратата ти е перспектива, пък те с линии за прави, нали? Няма перспектива. Много интересно е направено и той е направено много давно, хората да също много интересно. Математиката наистина е култура.